Здравей! Днес продължавам да те информирам за условията на труд при сезонна работа в земеделието в Нидерландия. Първо, трябва да знаеш, че трябва да получаваш най-малко минималната заплата. Минималната работна заплата в Нидерландия се покачва 2 пъти в годината. На 1 януари и на 1 юли. В земеделието обикновено се полага извънреден труд, който трябва да бъде заплащан допълнително. Заплащането в Нидерландия въз основа на надник, на бройка или на парче не е позволено. Работодателят трябва да ти предостави заедно с първата заплата и фиша за нея и как тя е разпределена. А след това той трябва да ти предоставя такъв фиш за работната заплата, единствено ако тя се променя. Ако работодателят в земеделието на открито, както е в оранжерии или парници, предоставя храна, то неговите разходи могат да бъдат приспаднати от заплатата ти, но не повече от 20% от размера на минималната ти работна заплата. В Нидерландия е забранено да получаваш заплатата си на ръка. Гражданите на Европейския съюз могат да ползват своите банкови сметки в страната, от която произхождат, защото за Европейския съюз европейските регламенти предвиждат еднакви такси за банкиране, независимо трансгранично или национални преводи в евро. Максималното работно време възлиза на 12 часа на смяна, 60 часа на седмица, 55 часа средноседмично в периода от 4 седмици или 48 часа средно на седмица за период от 16 седмици. Нормалното ти работно време възлиза на 38 часа на седмица, но то може да бъде повече и по-дълго, ако така е уговорено с работодателя ти. В Нидерландия ти се полага платен отпуск, който е в размер 4 пъти от часовете, които обикновено си работил в периода на седмицата. Например, ако си работил 25 часа през годината, то ти се полагат 100 часа платен отпуск годишно. Добре е да го знаеш. За повече информация виж или консултации, виж по-надолу в линковете след това видео.